Хей, какво папи човек, Гордон Ивчук? Както виждате, записваме на G-Mod Survival, да! Това е епизод трети. И както виждате, малко се е променила тази стена. Някакво, не знам, това нещо, цялото от тук до там, беше просто разрушено, е и така най-рандом. Просто нямах думи и си казах WTF. Какво по дяволите? После, докато строях покрива, взе, че ме нападна зомби вилиджър. Е? Явно съм доста късмет имам, да ме нападат вече и вилиджерите. Сигурно ме мразят. А, защо? Продължавам. Добре. Добре, видяхте, че счупих този блок, а не онзи. Днеска доста странни неща се случиха. Особено когато Михаил се опита да ме удари. Беше странно. Беше като... опитваш се да ме удариш? И просто беше доста забавно. Понеже той нищо не направи. И нямам вече. Ще ми е много чудно дали ще успея да завърша тавана, макар че съмнявам да не успея. В смисъл имам доста дървя. Обаче това нещо изгорили и съм мъртъв. Понеже трябва да игра два дена без да спирам, за да го построя пак. Това е като да построя на Патрик арената се едно. Отнеми 2 часа и си казах, майко мила, сега ако това нещо изгори. Само. Не, после ще се разправям с такива неща. Още едно. Не, просто. Не мога да повярвам, светът сякаш ме хейт в момента. Все още вали, което е гадно. И може би чувате, може би не чувате. Аз съм на слушалки и в момента, в смисъл с слушалки, съм само единствено на едното ухо, което е толкова гадно, че не можете да си го представите. Дами и господа, ние спряхме дъждът. Къде? Така. Random skeleton. Just like, hey buddy, I'm here. Go. Yes. Сега да оградим това място. Чувам спайдър. Пундерман. О, не, така контролите ни. Няма да се разберем с контролите, така да ми ги запецва. За да не се спамват под стълбището, е така.
Какво ще правим в този епизод? Главно ще декорираме това място. И ще го правим, както казват някои хора, по-добро място за живеене. И може би на оф камера ще направя пода, не знам, но със сигурност ще направя пода и дървя, защото граф, но дървен, да, но граф коше е по-скоро да ми бъде градината тука. И сигурно се питате, what the fuck? Що за градина е това? Не, просто си се богати хора, големи, не знате какво казват, богати хора, големи градини. Тук е тъмно. Светлина, нека бъде. Да осветим мястото, нали, нека да го пази от огньове, за да не стане лошо и така нататък. Сега просто ще вземем 3, 4, 5 на такива и отвори, отвори. Ще оставим другите неща вътре. Yeah, should be good. Както виждам, имам осигурени поне още 1-2 стака. Но... я не видя, защото чувам Вие сте спайдерите въпросните. Вие сте спундерманите. Не, не действа на акация, наистина ли? Не, не действа на акация. Явно акациите не действа. Не са адна. Дърво, те не съществуват. Там виждам зомби. Което в момента ме преследва. Е, умря. О, отделих. Найс. У, купи се точно в ръцете ми. Дай! Това е толкова забавно. Това е като клик кю. Не, това е пък като в лига One Shot. Оп. Та на PC ще има мод на Survival, но няма да бъде скоро. В смисъл, няма да бъде скоро. И далече трябва да мина матурите, пък да вляза и така нататък, ексетра, ексетра, нали знаете. Дървя! И да, главно да вляза е въпроса. Вляза ли? Ще има поне всеки ден по две или... поне по две ще има. Уу, ябълка. Към хир. Ще ти изям. Да.
Та, както казвах, няма да... Не очаквайте скоро сериите за компютър. Нали, PC Minecraft, не Pocket Edition, защото компютъра трябва да ми го купят и така нататък. Те ще ми купят компютър, ако вляза. Да. Някои хора сигурно... Съмнявам се, че някой би питал какво искам да стана. Но ще споделя идеите си с вас, или ще съм преводач и уча японски. Някой иска нещо да му преведа без нецензурни думи като идиот или подобни. Понеже знам само една и тя е идиот. Но няма да я превеждам. Поне главно във видеото. Та, нали ще ви казвам, ако не знам някои неща, все пак нормално човек да не знае някои неща. Но иначе ще бъде хубаво. Ще ме питате неща, ще ви отговарям, ще превеждам. От японски на български, от български на японски, английски и подобни. Всякакви езични. Знам да псувам на италиански. Единственото качество, което притежавам в италиански, е да псувам. Което просто е доста забавно, когато го упражнявам на госпожата ни по математика. Понеже псувам я, храним я и тя просто не се усеща. She's like, what are you talking about? Бре, как сега ги взимам? Всъщност не трябва да се питам. Всъщност трябва да се питам, what the fuck? Къде са всички дървета? Бре, видяхме, че на акацията изобщо не действа, което е много лошо. Много лошо. Така че ще трябва да си ги плантираме ние. Виждам меншена. Този меншен ще бъде 8 етажа. Ще го строим сигурно 20 серии напред. И ми да се надяваме да го строиме бързо, you know. Ще направя малко е така. И бот, дървета. Аз мога. Не толкова близо. Докато ходя към следващата цел. Умри. И така, просто... Ами, да. Главно ще чакаме тия дървя да пораснат. Междувременно... даже едно май порасна. Или това май беше... Това май си беше там. Да, това тотално си беше там. Не би го сложил така гадно, неравномерно, изобщо. Както виждам, се стъмва, аз съм гладен. Много в играта. Нали да не си помислите нещо от сорта на майко му, той е гладен, а не е ял или... О, да. Прави за това. Не е ял или нещо от този сорт, не му дава да яде. Подобни такива глупости. Но, дават ми да ям в играта, просто съм гладен. И виждате, хънгъра ми е долу до 3. И се бъгна играта. GG! Просто ще бъдем patient. You know? Знаете какво казват. Ако бъдеш търпелив достатъчно дълго, всичко може да се случи. Изчакване, mother sucker. Suck my dick, nigga!
Е, както казах, ако чакате достатъчно дълго, всичко е възможно. Не, не я яш. Така, майка, минало батерито по дяволите. Както виждате, имаме много лоу батери, доколкото видяхте съобщението. Е, красиво едно такова съобщение, което ни каза Fuck you, няма да рекордваш, аз имам малко батерия. Е, след известни секунди ще го пусна да се зареди. И буквално ще записвам на... Зареждаш само... Е така. Та. Направим така. Мога ли да изляза? Не. О, всъщност мога да изляза. Бра, перфектно. Дами господа, първият етаж е почти. И горе-долу напълно завършен. Това растение порасна пред очите ни. Бяхме свидетели на чудо. И тъй, сега, като... Саунда сигурно ще ви убива. Аз ще ви говоря за това какво... казахме, че този меншън ще бъде доста, доста висок. И доста голям. Бих казал, че... Ми, не знам, предполагам 8 етажа ще бъдат хубаво. Ще имам чест румове, неща, армори, ще бъде специален. Хайде, хайде! Също стана доста бързо. Не мислите ли, се стана доста бързо. А просто сега ще направя този Outer Ring и ще говорим за това. Та, диаманти не съм се запътил още да събирам, защото и това са диаманти все пак. И диамантите си диаманти, ако ме питате мене. Трябва да съм много голем, за да тръгна да ги събирам. Вау, толкова добре съм го направил, че чак не мога да вляза. Неп. Ще влизаме по нормалния начин. С... Не и с брат в ръка. Какво ще представлява това нещо, което строя. Явно вече се сещате, огромна сграда, в която ще побирам абсолютно цялата информация, която се е случила за всичките сабскрайбъри. И коментирате, ще бъде нещо като феншона, който пат построи. По-скоро пат строи всеки сезон на Epic Proportions. Уау, Epic Fail Dryer, right there. Ще слагам табели с хората, които коментират и така нататък, и така нататък, etc, etc. И знаете... Знаек, бън! Бра! Бам-бам. Добре, дами и господа, завършихме първи Outer Ring. Трябва да са три, нали така? Та трябва да са три и след това таван. Та остатни още два ринга. Аноинг ринга и да видим колко време ни остава. 18% батерия и 10 минути от цялото видео, дами и господа. Дали ще го направим на време или ще се провалиме? Е, знам тази техника, че е за по-бързо билдване.
Така че да се надяваме, че няма да се провалиме. Ей, това е... За това тренирах цял живот. This is what you're training for. Of all of our life. После ще... Ще вземем от онези дървета малко... Дърве... Дърво... И ще ги събориме. Ще ги сгромолим с земята. Гласа ми е ужасен. Майко ми, или се разболявам, или... Случва нещо добре. Четири са готови вече. И тези четири ще дадат много... дървета, неща и така нататък. О, ама аз се съмнявах в билдинг скилсовете ни. Всъщност, о, виждате ли? Чикен! Що за бък е това? Просто ще го приема. И... Ето така. Сигурно в момента 3000 човека ще коментират: уоу, заслужи си го, като се опита да докоснеш онзи чикен. Е, не, не се опитах всъщност. А. А, сериозно, стига де. Добре, отивам на Sneak Mode. Това е толкова по-досадно нещо от това да правиш. Това е... Няма. Всъщност няма по-досадно нещо. И освен да паднеш. Да, това е по-досадно. Уау, и се съмнявах, че дървото няма да ни стигне. Добре, ето така. После стак. И фъканата батерия ми казва: няма да записваш, но fuck that. Прошивия, оп. Имаме към 7 минути да направим тавана. Ще бъде забавно. Ще фейловаме така, после ще ги поправяме. Трябва първо алтаринга да направим. Ако броим фейловете, после... Толкова лайкове ще се стремим сериозно. Явно няма да се броят лайковете на феловете. Просто ще ги премахна. Ужасно, честно ви казвам. И това е все едно да направите хубава стая, много добре декорирана и да направите ето това. Няма, просто няма смисъл. Нещо от този сорт е... Не, фейлваш се и не го... Ето! Все едно да го оставя сега така. Като да, използвам и дюрабилити на пикакса, обаче по дяволите имам модове, които да ми дадат тонове дърво просто за секунди. Казвам му item. Селектвам този, modify. И адваме, бум бум бум. И така нататък.
Даже мога да му дам ченто. Добре, това не го знае. Като виждам се стъмва. Да се надяваме да не ни каже fuck you, памета ти е заета. Защото това ще бъде гадно. И на практика трябва да бъде. Това видео ще взема към 1 гигабайт. Йоло, макар че с аккаунта, който имам, трябва да плувам до 129 гигабайта, мисля, че. Което е вау. Трябва да правиш 4 часа стрим и пак няма да... Не, трябва да запишеш 11 часово видео. И мисля, че тогава ще... Не, тогава пак няма да е достатъчно. Представяте ли си? Мобове не се спамват вътре. Добре, това е хубаво. Много хубаво. Само още няколко дена остават. И ваканция. Което, дами и господа, значи, че отивам на почивка и може би... И може би няма да успея да качвам видео, за което... Видеота, съжалявам за което. Но там е просто толкова забавно, че се отнася много. Прибирам се с нещо от сорта на... Да кажем 10. И това половин часово видео няма как да се случи. Все едно да ми... Кажете, че котка може да скочи от небостъргач и да оцелее после. И освен тази котка да е някакво иллюминати или нещо от този сорт. Ори се! Епик, фел, епик. Честно ви казвам, епик. Добре, остават 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Свещеното число седмица. Ето за това не бързам, защото стават такива грешки. И ако се стремяхме за толкова много лайкове, щях просто да кажа на света: ей хора, гледайте ме. Да, всъщност е така, ще бъде хубаво. Бум! Много обичам да използвам ветето и ръце. Особено когато строя нещо в Pocket Edition. Не става толкова бързо, че на мен ми идва да запея нещо от това. Да го фас. Ти не мога да пея. Да, знам, съжалявам, не мога да пея. Да, но единственото нещо, което в момента ме тревожи е... Да. Сигурно нищо не видяхте вътре, не виждахте даже... Вратата ми е отворена, зомбитата не са влезли. Значи денят е много красив. Та, сега ще поукрасим с малко торчове и ще гръмна видеото чак тогава. Та, благодаря ви много за гледане. За гледане, не мога да говоря. Ако ви е харесало, оставете лайк. Абонирайте се, ако не сте се. Ако не сте се. Разбира се. Точно на края на самото видео ще объркам всичко. Нали? Да. Та, абонирайте се, ако не сте.
И споделете с ваши приятели, за да могат да гледат The Golden Beast. Толкова съм гладен в момента в Minecraft, че дори не мога да бягам. Тия торчове, доколкото ги виждам, ще ни стигнат само за още един етаж. Тук дървото е в излишък. Сериозно. Наистина ли има монстърс? Nearby. Та аз ще направя някои неща в камера сигурно, може и да не ги направя, но... Не, просто ще... Направя, нали, не така... Стълби, например... За да може да се качим третия бъдещ етаж и така нататък. Ще взема да хапна нещо в Майнкрафт и взех камъка ми. И ще направя Rotten Flesh на ледър. Така. Да, да, имам такъв мод. Това не е такова. Не е в Ванила Майнкрафт. Имам го като мод. Аз си казах края на видеото, така че чао хора.